4 навика, които ще удължат живота ви. Гледайте. Спортувайте редовно. Спорта и правенето на някакви упражнения, това ще даде голяма разлика за вашето здраве и няма никакво значение какво правите. По-важно е да бъдете активни и да се движите, това е напълно достатъчно. Какво се случва, ако не спортувате? Ще имате по-бавен метаболизъм, натрупвате излишни мазнини, съответно килограми, загуба на сила и мускулна атрофия и оттам повишен риск от хронични заболявания като висококръвно и диабет. И навик номер 2 е балансираното хранене, като той е ключов фактор да имате един по-здравословен и по-дълъг живот, тъй като осигурява на тялото необходимите хранителни вещества и поддържате тялото и фигурата си в оптимална форма. Какво ще се случи, ако не се храните балансирано? Тялото ви започва да страда от дефицити, което води със себе си до редица проблеми, тъй като не снабдявате организма си с важните нутриенти, за да може той да работи правилно. Един съвет от мен, ако поради някаква причина не успявате да си снабдите достатъчно важни вещества, пийте гел от алоe вера, тъй като в него има над 200 биоактивни съставки, които влияят по един изключително здравословен и благоприятен начин на нашия организъм. Ако искате да научите откъде да си го купите на възможно най-добрата цена, пишете ми налично и ще ви изпратя информация. Навик номер 3. Пийте достатъчно вода. Водата е жизнено необходима за абсолютно всички функции в тялото, като тя транспортира хранителните вещества, изхвърля токсините и хидратира нашето тяло. Често си мислим, че пием достатъчно вода, но в повечето случаи това не е така. И ако искате една по-точна формула, вашето тегло в килограми, умножено по 35 мл, ще ви даде общото количество вода, което трябва да изпиете за деня. И ако вземем един пример, че вие сте 86 кг, по 35 мл вода, това прави 3 литра вода на ден, което трябва да изпиете. Ако не пиете достатъчно вода, тялото се обезводнява, което има много негативни последици за вашето здраве, затова пийте вода през целия ден, дори и да не сте жадни. Навик номер 4 – сънят. Сънят е от изключително важно значение, защото когато спим, нашето тяло се възстановява. Един възрастен човек му е необходимо да спи някъде между 7 и 8 часа на вечер, което му е достатъчно да поддържа както физическото си здраве, така и психическото си здраве и да има един пълноценен и здравословен живот. Ако не спите достатъчно, тялото и умът страдат и ще станете раздразнителни. Увеличава се апетитът за сладки и калорични храни, което води